България победи САЩ с 3-2 на волейбол и отива на полуфинал. Уникален обрат, уникална драма. Тук в офиса гледахме всички мача, просто полудяхме от щастие. Но друго нещо ми направи много добро впечатление. Вижте видеото. Здравейте на всички, честита победа! Искам да знаете, че изключително много изстрадахме тази победа. Много съм емоционален в момента, много адреналин, не там говоря, но го направихме за вас, направихме защото обичаме държавата. Вие сте много голямо семейство и се надяваме скоро отново да ви зарадваме с медали. Благодаря ви за подкрепата от сърце. Прави ли ви впечатление колко културно се изказва той, както и брат му, а и всичките момчета от националния отбор, млади момчета, са изключително възпитани. Без много шум, без много скандали покрай тях, успяха да постигнат нещо, което не е постигано от много години. Евала на Вало Николов, че е възпитал така децата си, точно така трябва да бъдат всички спортисти. И може би момента, в който децата отиват да тренират, учат и каквото и да е в чужбина от ранна възраст, ги прави по такъв начин. Защото знаете, че покрай футбола нещата са особено много скандални. Браво, момчета!